късо изпълнение. Галини. Сега центрира топката. Там с глава играе Даниел Златков. Хич не беше безопасен удара на новото попълнение на Славия. Литек си да върне към Винисиус. Сега пространство пред Янев. Златков, Даниел Златков е футболиста на Славия срещу него. Янев задържа. Забави се Христо Янев. Уби цялата острота, която притежаваше тази атака на Литек. Към Кодо. Златков скача. Недобре изнесена топка от страна на Стефано Кучев. Възможност за контратака. Мишо Александров. Надясно към Шохо. Центриране на Шохо. И добра игра на Даниел Златков. Българския Роналдо. Както се шегувахме с колеги. Крачунов към Грегори Нялсен. Загуби равновесие. За Кодо. Златков успя да му отнеме. Димитров започва бърза атака за домакините. Удар от дистанция. С негодование всеко едно решение на съдийската тройка. Разбира се, че имаше нарушение на Мишел Платини. Също там принуждава Мишел Платини да децентрира просто на посоки в наказателното поле. Сега бразилеца. Центрира там, в един момент останен бе непокрит Зико, справи се Даниел Златков. Сега футболистите на Славия ще се опитат да задържат топката, няма разбира се никой въпред. Слав Димитров има лека вина, защото не тръгна да атакува тази топка и остана статичен. В крайна сметка нищо сериозно за Стефано Кунчев и неговите съотборници, но прави впечатление, че в последните няколко минути състава на Бероя изнесе играта и се застоява все по-често в половината. Това бе спряна играта преди малко, а това пък беше шпагата на Дани Златков, с който... Жос. Златков. Пространство за бърза атака на Литекс. Тяго Мирасема е с топката, срещу него е Даниел Златков. Добре успя да се пласира защитника и да блокира това подаване към... отбор. Той не успя да вземе участие при разгромната победа на Цветкавица с 6 на 0, нито при гостуването на Динамо Киев в матча. Тук намеса с задна ножица акробатично Златков и Даниел Златков. Сега пас в прави позиции към Марселино. Срещу него обаче е именно Даниел Златков с добра на. Дали наистина Божов откои топката с глава, не стана много ясно. Може би я закачи. Комбинира с Филип Филипов. И сега Бушев се пуска на скорост по левия фланг. Не лош пробив на Бушев, но когато... Ангелов видя го през първото по време да се държи за подбедрицата. Това ще разберем след края на матча. Сега обаче Беро има възможност да поведе с 2 на 0. Много е. И топката на терена прави впечатление и нещо друго интересно в състава на Куш.
няколко пъти. Той влезе по-твърдо срещу Емил Ангелов. Сега се качи на гърба му. Не виждам какви биха могли да са претенциите на Златков. Особено последните две срещи на тима, когато Славия се справи последователно с... Без да му казвам, шефът го не знам. Що?